да влезнат в тази зала, да спортуват и да танцуват. И в момента групата, броя на младежите и децата са много. Те продължават да се спортуват, продължават да се танцуват. Ролята на младежката организация е да търси възможности, къде могат да участват като състезания, за да могат да се изявят като наистина една добра брейкърска група. Както казах, другия основен проблем, това е образование. Хубавото, че вече младите семейства, младежите и хората вътре в общността разбират, че ако искат да имат техните деца по-добро бъдеще, те трябва да имат осигурено качествено образование. Баща съм на 3 деца и много държа за образованието. Въпреки, че държа много на танца и ги уча на танц, и държа да ходят на училище да се образоват. Докато да скитат из квартала, да станат наркомани, да крадат, искам да са образовани, за да могат напред да си намерят работа. Антон Карагьозов взима децата и ги води в други училища, в българските училища, да се образоват децата, да учат в средата на българчетата, за да са по-напред с български език. Искам децата ми да имат по-добро бъдеще, затова искам децата ми да учат. Квартал Столипино си има много, и по-точно ромската общност имат много проблеми, но като едни от най-важните аспекти на основните проблеми са няколко. И това са жилищния проблем, труда за заетост и най-вече ниското образование на хората от ромската общност. Ето защо Фондация за регионално развитие Рома Пловдив, благодарение на Ромския образователен фонд в Будапеща, вече четвърта поредна година работи по проект "По-добро бъдеще за ромските деца" от квартала Столипино. Така наречения проект "Десегрегация на ромски училища" в Пловдив се приема много добре не само от пловдивската общественост, но и от регионалния инспекторат, община Пловдив. И самата ромска общност разбира, че едно по-добро бъдеще, едно по-добро образование за техните деца е много важно за развитието на техните деца в бъдеще. Искам да кажа, че ако те са по-добре образовани, ще бъдат по-достойни граждани на българското общество, по-конкурентно способни на пазара на труда. Това е много важен проект. Сутрин се взимат от различни спирки и махали от квартала и се карват в 6 други училища, които се намират в различни краища на центъра на град Пловдив. Ние имаме тук и роми, имаме и българи, имаме и турци, гръцко, сръбско, циганско, турско, всичко свирят. Различно се свират на сватбите. На ромските сватби се свират поне по 8-10 часа, може би. На турските се свират 4-5 часа, на българските пак 4-5 часа. Разликата е, при нас ромите обичаме повече да играем, повече да се веселим, повече танците обичат ромите и затова повече продължават часовете на сватбите. През комунистическото време ни разрешаха да свирим циганска музика, турска музика. Изобщо никаква музика, освен народната музика. Даже съм имал случай, като свира Караколю, една народна песен хороводна, идваха полицаите, наглобяха. Вика, защо пееш? Вика, Караколю. Викам, бе, чакай, човек, това. Вика, вътре има кара. Кара значи бляк, черен, черно. Езика в квартала. Затова, че в тези трите езика можем да ви пеем и на трите езика. Турски, ромски и български можем да пеем. Затова, че ще ви демонстрираме нещо от нашите песни. Аз ще правя бита и Ашаренко ще пее. Малко ли изхитах по улиците, малко ли изпахме по тротуарите, немалко тичихме след приключения, именно затова ме наричат откачения. Нямахме пари, дори за дискотека, единствено римите бяха нашата отека. Сега ще ви спеем нещо на ромски, за да ни слушате и ромски.
Дима са писа, бълвърти са. Магати, керато, два сима баро мераки. Кучко, алате, старе смуро краки. Мерогли дала сте, дикама, не те редини отраво сте. А не дени траво сте, дава лъсте, мосте. Yine sıra bak bana geldi mikrofon benim elime verildi İşte şimdi lazım ben kudurayım bile arkadaşlarımla bazı kurayım ki ben yine kendi düşünce kalkacağım yine sizin aklınızda fikrinizde ben kalacağım anlasana beni gerisi ne dediğimse sus konuşma hemen kamerayı çek dışarı şimdi sıra bak evet yeter bizden de o kadar. Традиционно поминъка на тези две етноси се гласи последния начин. Турската общност повече са търговци, които пътуват по Турция, по пазарите, илиенси, продават слънчоглед, сладолед и дрехи, основно с това се занимават. А традиционната ромска култура в това отношение, ние ромите се славим като традиционни ковачи, които изработваме селско-стопански сечива. Значи това е бил един от поминъка на моя прадядо, моя дядо, баща ми. По-настоящем голяма част от нашите хора работят и се препитават като заварчици, като имат гюрюси, като имат наковални. И този занаят е един от тези занятия, които дават от бащи на синове, от синове на внуси и така нататък. И по-настоящем, като една от традиционната ромска култура, която се запазва, е това. Една ромска общност, която обича да живее заедно, една ромска общност, която слави уважението към по-възрастните, една ромска традиция като култура, честването на Банго Васили, Старата ромска нова година, Георгиовден Едерлези, вече от промените, които настъпиха вече 8 април е един така международен ромски празник, който ромите празнуваме всяка година. И първата ми сватба беше тук в махалата пак. Много интересно беше и защото почнах да разгубявам кларнета по сватбата. И на Иво Папазов такива номера правих и ги шашнах, всичките хора, цялата публика, зрителите се шашнаха и от тогава Максим до сега вече станах Максим Шен, защото ги весела хората по страна. Да са живи и здрави. Може ли да